град Варна, 23 май 2024 година. Слушаме, какъв е проблема? Здравейте на всички. Казвам се Данаил Лазаров от град Варна. Собственик на този Nissan X-Trail, който съм се закупил чисто нов 2008 година от Nissan Варна. И от тогава до сега никога съм нямал проблема, който ми се случи на 18 ноември 2023 година. Посред бял ден бях спрян за проверка от охранителна полиция от 4-то РПУ на МВР Варна по пътя за Боровец. И ми беше съставен акт за това, че съм имал, първоначално беше ми обяснено, че съм имал тъмни предни стъкла, като се визира челното и двете странични. След което аз обясних на пътния полицай, който ми състави акта, Слави Димитров, че моят автомобил е с фабрично потъмнени стъкла от производителя и те отговарят на нормите, описани в член 105 алинея 3 и в връзка с европейско правило номер 43 на Икономическата комисия за Европа на Организацията на Обединените нации, които определят процентното затъмнение на автомобилните стъкла. При което той ми обясни, че те не разполагат с фотометър, техническо средство за измерване на светопрепускливост на автомобилни стъкла, и каза, че ще ми напише акт, тъй като стъклата му са виждали тъмни. След това в акта установих, че има твърдение за наличие на тъмно фолио. При което аз обясних за какво с фолио изобщо става въпрос, при положение, че такова няма. Автомобилът не беше проверяван от полицаите, не бяха отворени дори вратите, стъклата не бяха обследвани, нищо. Те се задоволиха с една чисто визуална проверка на око. Посредством направиха 3 снимки със служебния таблет, което абсолютно нищо не установява и не доказва. След което аз обжалвах процесния акт и заповед за спиране на колата ми от движение. Тя беше спряна за почти 6 месеца от движение. След което заповедта за спиране на колата от движение падна, беше отменена от административен съд Варна, от съдия Мария Желязкова, за което съм искрено благодарен за честното и обективно съдебно решение, което написа. И в същото съдия Желязкова обясни пределно точно и ясно и недвусмислено, че съда не е открил нормативна забрана, която забранява поставянето на фолио по автомобилните стъкла на гражданите. Във Варна, за съжаление, имам писменото признание и отговор на началника първоначално на районното управление на 4-то, откъдето ми е издаден процесния акт, че те не разполагат с фотометър. След това получих същия отговор и от директора на ОД на МВР Варна, старши комисар Андрей Ангелов, че в ОД на МВР Варна също няма годно техническо средство за измерване на светопрепускливост на автомобилни стъкла. Това автоматично доказва, че от 2017 година, от 26 януари 2017 година, от когато съществува алинея 3 към член 105 от Закона за движение по пътища, който позволява и урежда това обстоятелство, потъмняване на предните стъкла на превозните средства до 30%, от тогава областните дирекции на МВР в България като цяло и в частност Варна е следвало и трябва да имат необходимото техническо средство, за да извършват такъв вид проверки. Тази проверка не е по-различна от проверка за алкохол, от проверка за наркотици, дори от проверка дебелината, дълбочината на грайфера на гумите. Значи, за всички тези видови проверки се използват технически средства, дрегер, дрог тест, дълбокомер, а за установяване на светопрепускливост на автомобилни стъкла, където се изнасят и се излагат някакви технически констатации, има ли фолио, няма ли, колко процента е затъмнено, дали е в нормите, дали е извън, такъв уред няма. От 2017 година във Варна. Това е ужасно, това е изключително порочна за мен практика, която изцяло е ощетявала и за съжаление продължава да ощетява гражданите и гостите на град Варна и областта, които биват проверявани по такива казуси, тъмни стъкла в кавички.
тъй като тези проверки, за съжаление, се извършват на око по личната и субективна преценка на полицая, който към момента извършва тази проверка. На мен от въпросните полицаи ми беше вменено, пред моя пряк очевидец, пред моя спътник, ми беше вменено, че аз по закон съм нямал право да поставям никакво слънцезащитно фолио по предните стъкла на превозното си средство, включително и напълно прозрачно, тъй като това било забранено от закона. Не ми беше разяснено кой закон, кой член. Така, акта също държа да кажа, че беше съставен хибриден акт, но не през хипотезата на член 105, алинея 1 от Закона за движение по пътищата, който урежда това обстоятелство. Нали? Тъй като той забранява ограничаването и намаляването на видимостта през предните стъкла, нищо, че алинея 3 позволява до определени проценти. Когато има установен такъв случай, е редно и необходимо този акт да бъде съставен през хипотезата на материалния закон, на Закона за движение по пътища и по-конкретно член 105. Той е създаден именно за това и урежда това обстоятелство. Но в моя случай, както и в случаите на всички други хора във Варна, които са били санкционирани за тъмни стъкла, актовете им биват писани по наредба. По наредба номер H32 или иначе казано N32 от 16.11.2011 година, която наредба в интерес на истината е неприложима в конкретния случай, тъй като тя урежда реда и начина за извършване на периодични технически прегледи на пътни превозни средства. Съответно в съответните пригодени за целта пунктове от съответните лица, които отговарят на изискванията, ясно описани по член 13 от същата тази наредба, и след необходимия лиценз, издаден от министъра на транспорта и съобщенията, което е описано в член 16, тъй като тази наредба е издадена, обърнете внимание, от министъра на транспорта. Нищо, че е съгласувана с министъра на вътрешните работи. Тя е издадена от министъра на транспорта. И именно в тази връзка, при такива казуси за пътните полицаи е отреден материалния закон, закона за движение по пътища. Те следва и трябва да извършват проверките и да санкционират водачите за установени нарушения именно по този закон. Но тъй като, пак казвам, те не разполагат с необходимото техническо средство, те използват угодна за тях правна норма, в случая наредбата, отнемайки напълно правата на гражданите по смисъла на член 105 алинея 3 от Закона за движение по пътищата, заблуждавайки ги, че фолиото било абсолютно забранено във всякакъв му вид, дори и напълно прозрачното, и разбира се, санкционирайки ги. Изкарват превозните им средства, че са технически негодни по смисъла на член 139 от Закона за движение по пътища, алинея 1, точка 1, който е общ член, който гласи само, че всяко пътно превозно средство, което се движи по българските пътища, отворено за обществено ползване, следва и трябва да бъде в технически изправно състояние. А към момента на съставянето на процесния ми акт, моето превозно средство беше годно, тъй като то беше преминало технически преглед по същата тази наредба, по която те си позволяват да ме санкционират. Получи се едно такова положение, че все едно пътните полицаи, които ме глобиха на пътя за Боровец, едва ли не са си открили пункт за ГТП и извършват ГТП прегледи на превозните средства на гражданите. Абсолютно парадоксална и комична ситуация, но за съжаление водеща до едни нанасене на вреди на гражданите, които биват санкционирани. Така, в тази връзка държа да кажа, хората да разберат, аз се обърнах, пуснах сигнали до доста държавни институции и организации. Разбира се, писах до Министерството на вътрешните работи по случая, писах до Комисията за защита от дискриминация в София, писах до Омбудсманката на Република България, писах и до Европейската комисия в Брюксел, тъй като с отправените твърдения и вменения и внушения от страна на полицаите, че гражданите нямали право да поставят никакво слънцезащитно фолио по предните си стъкла на превозните средства, по този начин те налагат една автономна забрана върху употребата на автомобилни фолия в територията на ОД на МВР Варна.
А в тази връзка аз съм намерил съдебно решение на Европейския съд от Люксембург от 2008 година още, забележете, което дело е тръгнало още от 2006 година, като ищец по това дело е била Европейската комисия, която е внесла иск до съда, до Европейския съд в Люксембург, за това, че страна членка на Европейския съюз, в случая Португалска република, по него време е имала действащ закон, който е забранявал поставянето на всякакви цветни слънцезащитни фолия по предните стъкла на гражданите. И тогава, разбира се, Европейския съд се е произнесъл с решение, с което осъжда Португалската република за налаганите от нея забрани и обявява, че фолиото няма как да бъде предмет на забрана, още повече, че той се произвежда на територията на Европейския съюз, той е одобрен от Европейската комисия и, разбира се, пак казвам, няма как да представлява проблем. След това Комисията за защита от дискриминация образува производство срещу началника на 4-то ОД на МВР, срещу 4-то РПУ на МВР Варна, господин Иво Иванов, за приложена от него спрямо мен дискриминация. За това, че той, съзнавайки, че няма при тях необходимото техническо средство за измерване на светопрепускливост на автомобилни стъкла, той е позволявал на своите подчинени служители да извършват такива проверки, респективно да съставят актове и да нанасят вреди на гражданите. Това представлява дискриминация до толкова, доколкото в София, Русе, Бургас и Разград ми е известно и знам документално от съдебни решения по такива казуси, че там разполагат с съответните технически средства, като транспи и така нататък. И именно за това аз, ако бях на територията на тези ОД-та и ми беше извършена проверката там, моите стъкла щяха да бъдат замерени с техническо средство, ще да бъде установено, че те са в нормите и съответно нямаше да търпят тези репресии и неприятности и вреди, които ми бяха нанесени от варненската полиция поради липсата на такова техническо средство. Сега, държа също да кажа, че по време на възражението, което аз написах до 4-то РПУ във Варна, аз приложих веднага след като ми беше съставен акта, отидах в Нисан Варна, откъдето съм закупил 2008 година чисто нов автомобила си. Приложил съм фактура, приложил съм всякакви необходими документи пред административно наказващия орган, в случая 4-то РПУ, към възражението си, за това, че актът е неоснователен. И съм взел бележка служебна от Нисан Варна, от управителя, че моят автомобил е произведен от завода производител в Нисан в Япония и ми е продаден във вид с фабрично потъмнени стъкла, съответно 30% предни, описано в тази служебна бележка, която ще покажа също. Тази служебна бележка беше входирана в деловодството на 4-то районно, беше известна на комисията, която беше сформирана по моя случай, но за съжаление комисията не взе под внимание това, игнорира всичко и ми състави НП, което аз обжалвам пред районен съд Варна, но вече заповедта, с която ми е спряна колата от движение, беше съборена. Сега също държа да кажа, че омбудсманката на Република България, професор Диана Ковачева, излезе с едно доста възмутително, осъдително писмо, което беше изпратено до началника на 4-то районно и до директора на областната дирекция на МВР, в което тя обявява нарушението по моя ЗПАМ и по моя акт за недоказано, поради липсата на замерване с техническо средство и поради факта, че те признават, че те не разполагат с такова. След което тя отправя писмена препоръка от тук нататък повече да не бъдат извършвани такива проверки без необходимото техническо средство, с оглед да не бъдат отнемани правата на гражданите по смисъла на член 105 алинея 3. Комисията за Европейската комисия в Брюксел също във връзка с мои жалби по случая започна проверка за прилагане ограничения, количествени ограничения върху употребата на автомобилно фолио. Сега, тук нататък аз мога да покажа някои документи, които са много така интересни по случая. Ето, това е писмото от Европейската комисия. Ето го тук и съдебното решение. Ето го и съдебното решение на съдия Мария Желяскова, с което се отменя моята заповед, с която колата ми е спряна от движение.
По-късно ще може да прочетете мотивите, ще може да видите правните основания, въз основа на които тя се позовава. Сега, тук аз съм направил едно частно замерване на моите стъкла. Допълнително, това е нещо, което полицията трябваше да направи още на място, но за съжаление, поради, казахме вече, липсата на фотометър, те не направиха. Ето, това е протокол, издаден от фирмата, която извърши съответния оглед със съответното техническо средство. Замери стъклата, че са в нормите. Ето, това е сертификата на уреда, тук актуалното състояние, тук са снимките от самото замерване. Всичко това е представено на съда и, разбира се, повлия за вземането на правилното решение за отменяне на заповедта за принудително спиране на автомобила ми от движение. Сега, ето тук също имам от Европейската комисия, ето от Брюксел, имам писмо, с което е започната проверка от Генерална дирекция Вътрешен пазар, промишленост, предприемачество и МСП, това не знам какво е. Така. Сега ще ви покажа, тук някъде трябва да има и писмото от омбудсманката. Къде е го писмото от омбудсманката на България, с което тя отправя протестна нота до старши комисар Андрей Ангелов и до началника на 4-то РПУ във връзка с моята жалба по моя случай. Като ето тук обявява, това налага извода, че нарушението, за което са съставени акт и заповед на господин Лазаров, не е доказано. Така. Сега в същата връзка тук трябва да бъде, да се намира и писмото. Да, ето го. От Комисията за защита от дискриминация, с което е образувано производство номер 19 от 2024 година срещу, ето тук пише, срещу началник на 4-то РПУ, нали, за приложена дискриминация от негова страна. Ето го тук и е започнато производство. Аз съветвам всички граждани, които са били във времето назад ощетяване от тази очевидно порочна практика, която се реализира на територията на ОД на МВР Варна, да си потърсят правата, ако ще чрез мене да се свържат, да помогна доколкото мога, тъй като аз искам просто това да се преустанови. Сега, тук искам да ви покажа нещо много интересно. Това е една докладна записка. Значи вижте сега, обърнете моля внимание. Това е една докладна записка на пътен полицай Пламен Димитров Георгиев от сектор КАТ, Пътна полиция Варна, която той е написал до директора на ОД на МВР Варна и до министъра на вътрешните работи, за изрежда очевидно порочни, а дори незаконни практики, които се осъществяват на територията на ОД на МВР Варна от пътните полицаи по разпореждане на неговия пряк ръководител на сектор Пътна полиция, който кара него и неговите подчинени да извършват проверки за тъмни стъкла на око, отнемайки напълно правата за жалост на гражданите. Това е покъртително. Това е изключително покъртително. Тук ето сега има и сигнал от негова страна до районна прокуратура Варна от страна на пътния полицай, забележете. Тук вече и полицаи пишат докладни сигнали до нужните държавни институции за порочните практики. Това е изключително скандално и възмутително нещо, което се случва от години във Варна. И това нещо, за съжаление, продължава. Обърнете внимание. Ето, това са документи, предоставени по случая. Становища от страна на полицай Георгиев. Ето от институциите. Ето, забележете, това е втора докладна записка от полицай Георгиев.
изпратена до министъра на вътрешните работи, до директора на ОД на МВР Варна, до директор на дирекция вътрешна сигурност, до главна дирекция борба с организираната престъпност София, до дирекция инспекторат към МВР, до административния ръководител на районна прокуратура Варна и до административния ръководител на окръжна прокуратура Варна. Сега, в тази връзка окръжна прокуратура Варна е образувала проверка. Образувала е проверка. Това са моите запитвания, които аз отправям съответно до директора на ОД на МВР Варна, дали разполагат с фотометри и съответно тук се описва, че те не разполагат с такива. Ето същото запитване беше отправено и до началника на 4-то районно, откъдето също се отговаря, че те не разполагат с съответното техническо средство. Те писмено признават обективното. Това изцяло доказва опорочената практика, която е съществувала от години и която за жалост продължава да съществува. Нали, обърнете внимание. Тук вече са други документации. Аз съм приложил и други съдебни решения по такива казуси. Сега. Ето може да заснемете и моя автомобил, да видите какви тъмни стъкла Отвори има. вратата тази. Какви тъмни стъкла изобщо има. Къде ги намират, къде ги Отвори виждат, аз не знам, но ето, просто това е фабрично потъмнено стъкло до 30%, измерено с уред, установено по категоричен начин. Добре, това нещо купи човек такова стъкло. Не трябва ли двойно да плати за екстрите? Защото то отива в голяма категория. Всеки си решава какъв автомобил ще си купи, какво ниво на оборудване, но аз тук искам да вметна друго, че когато полицията във Варна се опитва да вмени на гражданите и да им внуши, да ги въведе в заблуждение, че те нямали право да поставят никакво слънцезащитно фолио по предните стъкла на превозните си средства, включително и напълно прозрачни, искам да задам следния въпрос на тези полицаи. Добре, ако аз примерно сега се закупя един автомобил, чисто нов, обаче най-ниско ниво на оборудване, базов модел, който не включва фабрично потъмнени стъкла, тъй като знаете, това е вид екстра, за която или се доплаща, или се дига цялото ниво на оборудване, за да включва фабрично потъмнени стъкла. Така. И ако аз обаче в последствие реша да се възползвам от правата си, дадени ми от Закона за движение по пътищата и по-конкретно от член 105 алинея 3, как аз бих реализирал това свое право, ако аз не използвам автомобилното фолио за автомобилни стъкла, разработени от световни индустрии десетки години назад във времето. Как? По какъв начин бих реализирал това свое право? С боя ли да мажа стъклата си? Какво мога да направя? Разбира се, че ще сложа автомобилно фолио. Къде е проблема? А още повече, че няма как да има проблем и няма как да има такава забрана, след като Европейския съд от Люксембург осъжда държави членки на Европейския съюз, които налагат такива забрани на гражданите си. Така че само от факта за наличието на съдебното решение на Европейския съд, още от 2008 година, което е, имайте предвид, още от тогава се е позволявало това нещо, даже от 2006 се е позволявало в Европа, а при нас алинея 3 към член 105, която позволява това обстоятелство, започва да съществува от, както вече казах, от 26 януари 2017 година. Смятайте колко по-късно при нас това право е навлязло. И аз пак питам, няма как фолиото да бъде забранено при положение, че Европейския съд осъжда държави, които налагат такива забрани. Още повече съдебното решение на съдия Мария Желязкова от административния съд, което не подлежи на обжалване и е окончателно и влязло в сила, ясно и категорично доказва, че съда не открива нормативна забрана за поставяне на автомобилно фолио по стъклата на превозните средства. Така че няма как пътните полицаи да се опитват да вменяват на гражданите нещо, което законът им го позволява, а те да им го отнемат. Това е просто изключително незаконосъобразно нещо от тяхна страна. Ето го и полицай Пламен Георгиев от Пътна полиция Варна, чието докладни записки аз представих на вас. Нека сега и той пред камерата да каже. Полицай Георгиев, разкажете какво наложи издаването на въпросните докладни записки от ваша страна, с които сте сезирали директора на дирекцията и министъра на вътрешните работи, съответно и другите държавни институции и органи. Какво е наложило това? Разкажете вие. Поради това, че има порочни практики в ОД на МВР Варна, както и липса на технически средства, фотометри,
автомобили и други съм докладал 2 пъти по надлежния ред на министъра, на директора, на всички институции, които се занимават и пазят правото в България. И някакъв резултат има ли нещо да кажете? За съжаление не. Напротив, настройват се срещу мене, тъй като това не е И започва да ви репресират, така ли да разбирам? Тъй като това не Много грозно. не е сблъсък между 2 личности или 3 личности, а сблъсък на 2 правни тези, които се потвърди коя правна теза е по-вярна в съда от съдя Мария Жиляскова. Да. Дай Бог всички да бяха като вас и да се мъчат да помогнат правото да възтържествува и най-малкото да запазят народа да не е през цялото време виновен за това, че е беден, не може да си купи кола с фабрични, слага някакви други 30% и бива веднага наказан. Да, защото то няма уред. Реално се получава, че ти дори да си сложиш фолио, което отговаря на законовите изисквания до 30% затъмнение, полицаите поради липсата си на техническо средство, те не могат да установят абсолютно нищо. Те реално не могат да установят дори фабрично потъмнено стъкло. Обаче на делото, знаете ли те какво си позволиха и казаха? Казаха, ама ние защо каза да измерваме, каза стъклата, като то каза, изобщо каза случая не се касай, каза за фабрично потъмняване според тях, а се касай за фолио. Разбирате ли? Те когато нямат фотометър, те не могат нищо да установят. Нищо. Нито фабрично потъмнено стъкло, нито допълнително потъмнено от фолио, от боя, от никакъв друг фактор. Аз и това казвам. Как може такова нещо? Че те по този начин много с лека ръка обявяват и заклеймяват автомобилното фолио във всякакъв му вид и цвят, като абсолютно забранено. И така отнемат абсолютно правата на гражданите. Значи гражданина сложил си фолио примерно до 30%, отговарящо на нормите и казва на полицаите, измерете го, ще видите. Те казват, ами ние не можем да го измерим. Пишат ти акт, спират ти колата от движение, пращат тук в съседна сградата, която е отсреща в КАТ Варна, в каналите на КАТ Варна, да ти проверят колата, която проверка също, за съжаление, се извършва пак на око, без необходимото техническо средство. Кажете ми, това нормално ли е? Това е една изключително грозна, порочна практика. Значи, по личната субективна преценка на този, който проверява. Ами добре, ама на всеки човек това стъкло може да му се види различно. Значи на един това може да му се види тъмно, на друг да му се види светло. Ами за това са уредите, за това е техническото средство, тъй като човешкото око, нали, не може да определи точно, а и още повече, защото закона позволява потъмняване до 30%. За това в тази връзка е необходимо задължително фотометър, който той по категоричен и недвусмислен начин да измери, да установи и да каже колко процента е, както се прави в София. Защото как може в София и в другите областни градове, където има фотометри, полицията на пътя да измерва стъклата на превозните средства на гражданите и да не се интересува потъмняването, фактора за потъмняване, фолио ли е, боя ли е, а само измерват стъклото. И ако той е в нормите, се пожелава приятен път на водача. А ако не е в нормите, се пише акт. Но забележете, пише се по закона за движение по пътища през хипотезата на член 105 алинея 1. Нали? А не по тази неприложима в конкретния случай наредба NH32, нали? Просто във Варна се прави една умишлена манипулация, едно умишлено изкривяване на правната рамка, норма на закона, с оглед да е угодна за полицията и по този начин да си оправдаят липсата на фотометър, отнемайки напълно съзнателно правата на гражданите да се потъмнят стъклата до 30%, както казахме вече, позволява член 105 алинея 3 от Закона за движение по пътища във връзка с Европейско правило номер 43 на Икономическата комисия за Европа на Организацията на Обединените нации. И това е най-нередното нещо. И просто с полицай Георгиев се борим тази порочна практика да спре, за да не бъдат ощетявани повече други хора. Полицай Георгиев, доколкото сме си говорили, ми е казвал, че той просто иска, мечтае и неговата идея в сектор пътна полиция и в цялото ОД на МВР Варна, извините, да бъдат доставени фотометри, с които той да може да си върши честно и обективно работата. Да не въвлича гражданите в заблуждение, да не им отнема права, диктувано от неговите началници. Нали така, полицай Георгиев? Точно така, система трябва да се промени, да се реформира, да се спазват законовите права и да възтържествува закона, който се потвърждава и от съда. А защо большинството от колегите ви не са така съвестни и вечер спът спокойно, когато днеска 200 човека са ги санкционирали и са им спряли колите? Защото ги е страх да се опълчат срещу системата и да се опитат да реформират тази система.
спрямо законите, които се променят както в България, така и в Европа, където сме страна членка. Това е изключително грозно, изключително грозно. Просто нямам думи, не мога да повярвам, че това го чувам. Аз лично ходих на среща с старши комисар Андрей Ангелов пред одя на МВР Варна, която кога се проведе? Май На 5 февруари. Беше, да, мисля, че на 5 беше, в която присъстваше отстрани полицай Георгиев. Да, не пряк свидетел станах. Да, чувам. да. И когато аз попитах, нали, споделих на комисар Ангелов за тази порочна практика, защо това се случва така, и той просто, за съжаление, каза, станало, нали сега актът ти ще падне, какво се притесняваш едва ли не. И аз казах, ама добре, да, моя акт ще падне, но защо трябваше да се случва това? Колко аз писах допреди това, до вас, до началника на 4-то районно, да ми отмени акта, за да не се стига до съд. Следователно, в последствие да не се дължат съдебни разноски. Аз, нали, да нямам правно основание по Задов да претендирам за обезщетение за нанесените вреди. И той дигна рамене и каза, сега станалото. Да, но те продължават да къртят по 200 коли на ден. Да, и станалото е станало заради тяхното бездействие. Заради това е станало. Заради техния вид инат. Защото те очевидно и откровено се инатят и не искат да признаят обективното. И продължават по този порочен начин да си вършат служебните задължения, отнемайки абсолютно правата на гражданите. Полицай Георгиев, кажете, на вас известно ли ви е за тази практика? Дали продължава към момента? Какво знаете? Все още не е прекратена напълно и продължава тази практика, което е много разочароващо. Има съдебни решения, има законова нормативна база, но те така са се наумили. Не искат да се реформират, не искат да се променят. Значи, след като падна ЗПМ и беше отменена заповедта от Варненския административен съд, аз се видях с главния юрисконсулт на дирекцията, главен юрисконсулт Георги Георгиев, и в разговор с него аз го попитах, викам, юрист Георгиев, кажете сега, ще спрат ли вашите колеги от полицията във Варна да казват на хората, че фолиото е забранено, ще бъде ли то позволено? И той се обърна и ми каза, още трябва да има още съдебни решения от административния съд в тази насока, за да се променят нещата. И аз казах, чакайте, колко магистрати искате вие да ви се произнесат, да ви обяснят, че фолиото не е забранено и няма как то да бъде забранено, докато ви, нали, решите да преустановите тази практика. И той каза, само с едно решение не става, то трябва да излязат още поне няколко, за да стане практика. Значи, забележете, те от един път не разбират. Един съдия им го казва, пише го в мотивите си в решението си, обаче те от едно съдебно решение не възприемат. За тях явно са необходими 15-20 съдии да им кажат едно и също нещо, за да си преустановят поведението. Това е изключително дълбайотска ситуация. Как да я нарека, не знам. Изключително нередна, аморална, ненормална ситуация. Български, варненски магистрат им се произнася, обяснява им обективното, че няма открита нормативна забрана за поставяне на автомобилно фолио, а аз им прилагам съдебно решение на Европейския съд от Люксембург още от 2008 година, който осъжда държави, членки на Европейския съюз, които забраняват фолиото, и нашите служители, държавни институции, ОД на МВР Варна в частност, продължава да пледира една и съща пледуария по съдилища, пред граждани и така нататък, че фолиото е било забранено. Нямам просто думи. Аз просто нямам думи, затова съм тук пред вас, съм застанал, за да може обществото да чуи. Тъй като аз ходих в РТЦВ на БНТ Варна на почивка и първоначално ми беше отказано при разговор с журналиста Елена Георгиева или каква беше, ми беше отказано да се излъчи това в национален ефир, тъй като било много сериозна работа, било срещу полицията, то не можело това така, не можело това така. С две думи, тя просто явно по някакви си причини тя не иска да излъчва материали, които са в ущърб на полицията. И ми каза, когато спечелиш делото, тогава ме потърси. Добре, аз се потърсих, но тя продължава да не иска да излъчи това и обществото да не може да го види. Опитах се да се свържа и с други медии, писах им имейли на сайтовите им, на електронните им почти, но от никъде никаква реакция за жалост. И това ме принуди да застана тук пред вас, тъй като единствено варненеца
Теодор Николов, с когото се познаваме от дълги години от протестите във Варна, откликна на моята молба да направим за вас, за обществото на цяла България, да направим този материал, с което просто обществото да види какви нередности се случват във Варна, как граждани и полицаи съжалват, пишат сигнали, докладни за едни очевидно нередни практики, обаче никой не взема под внимание. Аз и полицай Георгиев на 15 март тази година ходихме на официална среща с административния ръководител на Варненската окръжна прокуратура, прокурор Красимир Конов, на който през нашата среща от 2 часа продължи, разказахме надълго и на широко за тази порочна практика, която се реализира във Варна, и прокурор Конов беше изключително възмутен. Беше безкрайно ядосан и възмутен от това, което чу и научи. Беше потресен. Той разпореди проверка по случая на прокурор Александър Атанасов, който започна проверка и възложи на отдел вътрешна сигурност проверка. Аз преди това пък бях ходил на среща на 28 февруари, бях ходил на среща с административната ръководителка на Варненската районна прокуратура, прокурор Невена Илиева, на която също разказах за порочната практика. Тя също изрази своето несъгласие от чутото и наученото и възмущение, и своето възмущение, и доста така мотивирано и ядосано изпрати сигнала на София, на БОПа, на Главна дирекция борба срещу организираната престъпност, тъй като това е много сериозна и порочна практика, ощетяваща хората. Точно в тази връзка забележете колко пледуария, колко писания има в тази червена папка. Това всичкото е именно по този случай. Забележете, това всичкото е точно по този случай направено и всичкото е направено по този случай и отразява въпросния случай. Заключителни слова да чуем от господин Георгиев. Надявам се системата да се реформира, компетентните институции да се свършат работа и да реформират според европейските закони и законите в Република България системата, така че да не ощетява гражданите и тяхните права. Да, защото имайте в предвид, аз сега ще си осъдя оди на МВР Варна. До момента са осъдени да заплатят съдебните разноски, а те възлизат вече на... Сега, ако падне не пето, ще възлизат на 1200 лева. До момента са на 820 лева от административния съд. Сега, като съборим не пето на същото правно основание, ще станат 1220 лева. Оттам насетне аз категорично заявявам, че ще заведа дело в административния съд във Варна по ЗАДОВ, Закона за отговорността на държавата и общините за нанесените вреди, за претърпените имуществени и неимуществени вреди за тези почти 6 месеца, през които моят автомобил беше официално спряно движение. И ето, с това искам да покажа как на данъкоплатците парите биват разхищавани по един грозен, некадърен, безобразен, мърлив начин, заради едно немърливо отношение на властимащите, високопоставени полицейски ръководители на областната дирекция във Варна. Сега другото, което искам да вметнем също, е това, че смятаме, за да бъде честно и обективно, макар че този случай е изяснен по обективен и субективен път, но в интерес на истината и на обективността смятаме да дадем на старши комисар Андрей Ангелов право на отговор във връзка с нашето видео, във връзка с този случай. Той много добре го знае този случай, тъй като аз многократно съм писал до него и в тази папка се съдържат и писма, изпращани до него, които аз по принцип мога да покажа, стига да ги намеря в момента точно. Те са много неща. Той не е ли сградата отзаде? Сектор КАТ, пътна полиция? Там се намира другия пряко отговорен субект. Виноват? Другия? Буквално. Така. Който втълпява на директора Ангелов тези юридически термини, хватки, практики. Но баш директора на областната дирекция се намира в областната дирекция. А тук пише трето районно управление полицейско. Да, тук е и КАТ Варна. Тук е и КАТ Варна, да.
Добре, тези документи ще ги пуснеш под видеото, ще ги пускат констатации. Ето това е жалбата, която съм изпратил до директора на областна дирекция на МВР Варна. Той знае много добре с това нещо. Тя е изпратена още към момента, нали, на съставянето на акта. Дата 7-12, малко след това значи. Ето тук до началника на 4-то районно, копия пак до директора съм изпратил, с входящ номер ето, по случая. Много добре знае комисар Ангелов за този случай, тъй като той стана доста нашумял, доста звучен, а и ще продължи да бъде, докато не се преустанови тази практика. Аз го обещавам това, защото аз няма да се откажа. Категорично заявявам. И ще дадем право на отговор на комисар Ангелов да каже своите съображения, какво смята да прави от тук нататъка. Същото нещо го пита и омбудсманката. Същия въпрос отправя и омбудсманката. Да даде той писмено становище до нея, как смята от тук нататъка той да процедира по такива казуси. С оглед да не бъдат отнемани правата на гражданите по смисъла на член 105, алинея 3 от Закона за движение по пътища. Ами, това е от мене. Ще видим отговора на комисар Ангелов, ако разбира се не на изгони от дирекцията, тъй като аз вече и това започвам на моменти да очаквам. Но, както се казва, поживеем увидим и ще документираме. И очакваме всички ощетени да дойдат. Да, очакваме ощетените граждани да заповядат, да се споделят проблема, да представим случаите им пред окръжна прокуратура Варна, която работи по случая, разследва. Ще покажем, че има и други ощетени граждани от тази порочна практика. Нали, моя апел към тях е да се присъединят, за да може заедно да преустановим тази порочна практика. Защото днеска съм аз, утре ще бъде друг изгорял така, ощавен. А колко преди това хора са били ощавени, нали, са много са, то е ясно. Това е. Заповядайте пред нашата камера, всички ощетени. Точно така.